трета част. Подредих кутията. Сега слагаме висулките. Започваме. Имаме две сладоледчета. Много яки цветове. Нека да ги покажа. Ето го първия, ето го втори. И лаво и жълто, но те ще трябва да са сами. Ето така, ще ги сложи. Така, имаме, те бяха на литри, аз ви казах. Имаме две мармаладчета тук при мен. И едното мармаладче е там. Така, имаме две мандаринки. Между другото, това нещо, което си бях купила, съм много ефтино. Така, две чупливки имам тук при мен. Туки имаме две такива хавайски цветенца. Не знам дали така дали. Така, фача тук нещата. И така, имаме две такива водички. Защо фърчи ти, бе? Така. Имаме две такива захаросени меченца, различни цветове. Две лечета. Две бисквитки също. И подаръчето. Така, също подарък ни беше картичката, която ще сложим тук и това. Сега... стигена не беше този, ама... да, си го сложим. Аз си го сложим, защото не знам какво да правя. Просто ще си го сложим. Така че, сега ви показвам как ми изглежда. И тук са ми буквички, висулки, плоски, някакви смешени и топченцата. Като тук не, чакай, обърках сега. Сега ще се върна, си слагам картичката и някакси, не, тук няма да стане, така че само картичката ще сложим тук вътре. В една ръка е много трудно. Падайте, и така правиш, като си с една ръка. Падай. Ето, и я картичката, която отива ето тук така. И отивам да взема другите неща. Така, които са цяло. Ще ви покажа целият подарък сега. Връщам се сега, изчакайте ме!